С изведени опити в различни региони на страната фирма AgroBio Семена представи потенциала на слънчогледовите хибриди на турската компания Май Агро. С фирма Май сме партньори вече повече от 10 години. Вървим рамо до рамо в това да представим в България, да развиваме най-подходящите хибриди слънчоглед, също така и царевици, които да са подходящи за всичките различни климатични особености в страната. На опитен парцел край Добричкото село Овчарово са заложени 5 слънчогледови хибрида. Това са високо маслени хибриди. Всички от тях са Clearfield, се отглеждат по Clearfield технологията. Добре познатите Олива и Армада, които вече няколко години представяме на българския пазар и са се доказали във времето като едни от високодобивните хибриди. Така и два нови хибрида, които те първа налагаме на българския пазар и които се търсят от българските фермери все повече и повече. Това са Метеор, който е Clearfield. Освен, че е Clearfield, той е със тройна устойчивост на всички раси мана, всички раси синя китка. И другия хибрид, това е хибрида Duet, който е също от селекцията на високоолейновите хибриди. Имаме представен един нов хибрид, който се казва Gordian. Това е последна разработка на селекцията във фирма Май по технологията Clearfield Plus, който за първа година е за изпитване в България. Гостите на открития полски ден видяха и развитието на три слънчогледови високомаслени хибрида на американската компания New Seed. Това са Торино, Clearfield, високомаслен хибрид, Impact, който е с тройната устойчивост, и Камаро, който е Clearfield и устойчивост на всички раси мана. Подобен опит от AgroBio Семена изведоха и в Южна България. За да видим как се представят турските хибриди слънчоглед при максимално екстремни условия, се отправяме към село Житница. Район с най-лоши климатични условия за тази година, както и много слаба почва. Целта на този опит, извеждането на този опит, беше да се провери адаптивния потенциал на нашите хибриди и да видим до каква степен хибридите при такива специфични климатични почвени условия могат да покажат своя потенциал. Какъв е коментарът на домакина на опитното поле Иван Щипков, който тества турската селекция за втора година? Миналата година изключително съм доволен почти от всички хибриди на тях, тъй като и годината до някаква степен беше огромен фактор за потенциала на всичките хибриди слънчогледи, които ги засяхме. Основно съм доволен от техния хибрид Армада, Олива, както и Метеора и Дует. Миналата година пребрахме реално средно от четирите хибрида, които ми дадаха изключително добри резултати, беше около 347 кг среден добив. Което за този район просто наистина просто си струва да се сеете. Специални гости на откритите дни на Май Агро Семена бяха представители на турската фирма. Развойната дейност при селекцията на слънчоглед е много важна за Май Агро. В България много успешно се налагат нашите хибриди. От няколко години налагаме Clearfield технологията, вече и Clearfield Plus. Тенденция в слънчогледопроизводството са високоолейновите хибриди, при които вече имаме установени традиции. Трябва да се знае, че слънчогледите на Май Агро са много търсени от хранителната индустрия заради високото си качество. Представителите на турската компания са много доволни от партньорството си с фирма AgroBio Семена. Май Агро работи в обновяване и развитие на продуктовата си листа. България е един от най-важните пазари за фирмата в Европа. Бизнесът ни тук се развива много добре, като всяка изминала година пазарният ни дял се увеличава. От следващата година Май Агро и AgroBio Семена ще излязат на пазара с нови продукти, които да гарантират печалбата на българските фермери. Нашия съвет към слънчогледопроизводителите, които ние така бихме искали да помогнем, е те да избират
най-добрите хибриди за тяхните условия местни, в които те правят своето производство, за да вървим заедно и да носим заедно печалби.